Не сте виждали такъв Сеат. Сеат Леон Купра 2015 година. Освен бруталният цвят и бруталната визия, колата разполага с Stage 2, както и генерация, която ще пусна след малко да чуете как се чува тая кола. Има също Downpipe и Intake. Но да си поговорим за колата, просто цвета я прави наистина брутален. Харесва ми колата. Ето и отзад количката, цвета е брутален, просто джантите отиват затъмнена, стоповете са много готини. И брутални снимки, разбира се, има направени. Искаше ми се да я видим отвътре, тъй като виждам спортни седалки, но нямаме снимки. Ето и клип как се чува тая Купра. А в Автоспомен може да намерите най-готините артикули, като имаме тенски, кейсове, хулита, а скоро и шапки.